Amerika'na. Reis Uvan'ın. Buyur buyurun. Oh!
И така, дами и господа. Чудесно, така, дами и господа, предполагам 60 кг Румен Костов, Спартак Плевен! Който ще играе срещу Веско Петров, спортен клуб Скорпион Плевен! Невероятна, невероятно красива, със страхотен глас певица. Разбира се, ще ставим свидетели на модно ревю, но това всичко по-нататък, всичко това ви очаква. А сега вашите аплодисменти за състезателите! Синията гал е Валентин Христов, а в червения е Веско Петров, Скорпион Плевен! Айде, шампионе! Годишен. И разбира се, ето точно тук му е мястото да използвам паузата, за да ви кажа една реклама веднага. Булмонт АД, монтажно поделение, град Плевен, изработва и монтира метални конструкции, ОВ и Л инсталации и технологично оборудване. Изпълнителен директор инженер Димитър Талев, телефон 2290. Булмонт АД. Рик Соловен. Втори рунд. Ах!
Дай само напред, бързи, бе. Естествено, използвам веднага паузата, за да ви кажа, че след като приключи тази среща, вие ще имате удоволствие да наблюдавате в категория 71 кг Валентин Христов, който ще играе срещу Бойко Андреев от спортен клуб Скорпион. Но разбира се, до тогава има още много време. Затова искам да ви дам една много бърза информация за съдиите днес, които виждате, за рефера, който виждате, и за съдията, който седи до мене. И започваме, разбира се, по същество след Ван Дончев, международен съдия, бивш журналист, който от 40 години, разбира се, е бил журналист на вестник Спорт. И речувам вашите аплодисменти за Стефан Дончев! Ринг свободен. Трети рунд. Отново използвам почивката, за да ви дам информация, която бях започнал, а не ми стигна времето. И така, другия съдия... Аплодисменти ви, колеги, красти дами и господа! Към колега, искам да ви кажа, че той е първия майстор на спорта в град Плевен! Вице-европейски шампион, а сега преподавател, разбира се. И другия съдия, а именно това е рефера, който виждате на ринга, това е Огнян Пешев, негов брат. И не чувам вашите аплодисменти! Чудесно! Топ!